Учредително събрание положи началото на възстановяването на младежки общински парламент в Плевен. Дейността му бе прекъсната преди 2 години. Сред гостите на събранието бяха кметът на Плевен Георг Спартански, заместниците му Стефан Милев и Иван Кюлджийски, зампредседателят на Общинския съвет в Плевен Петя Василева. Плевенският кмет обяви пред младите хора, че би желал да има с тях реален диалог, а дейността на младежкия парламент да не е формална. Счетох за важно да уважа вашия форум по 2 причини. Първо, за да ви предпазя от това да правите казионно мероприятие. Казионно, тези, които не знаят какво значи да ви организират учителите или дето и викате вие даскалите, да ви струпат тук в една стая, да отчетете едно мероприятие и кой откъде, айде по кръчмите и дискотеките или пък по някакви други забави. Ако е така, по-добре не го правете. Очаквам от вас вие да имате активната страна. Младежкият общински парламент ще партнира на община Плевен, като участва в нейни инициативи, но ще организира и свои собствени. Временният управителен съвет включва 2 ученици от математическата гимназия и 1 от езиковата. Събранието прие устава на организацията. Според регламента поне 70 на 100 от членовете й трябва да са млади хора от 14 до 29 годишна възраст, като приемането на заявления от желаещи продължава. Младежкият общински парламент е доброволна форма за самоуправление на ученици и младежи, живеещи в град Плевен и региона, за решаване на проблемите на младите хора.